Здравейте, мили приятели! Ездек се завърна отново от една доста удивителна командировка, но веднага скача да работи за вас. С Punch Club, разбира се, ще раздадем малко шамари, купаници, битници, ще вземем някаква слава, ще спечелим още повече пари, ще натрупаме много умения и ще победим в един даден момент. Няма да е днеска, но се надявам да е скоро. Така, имаме още малко до края на деня. Нека да потренираме. Така, какво ще тренираме? Крушата, ела, крушо. Ела, ти в курове. Ще поблъскаме, не мисля, че ще задържим 16 днес. Така че, утре много ще тренираме. Така, продължаваме да тренираме с тази круша. Поблъскаме още малко. След това сигурно ще отидем на пътечката, кога това 14 да не го губим. Хайде още малко. Много бавно се пълнят вече. Много бавно. Много бавно. Едвам. Не ще абсолютно нормално. Здравенството ми е много. Не може да отидем при китайския пияния майстор в китайския квартал. И да си вземем една отвара. Тоест акупунктура беше май. Май акупунктура. Нежна акупунктурка да ни наботкат си ни глички. Пак ще загубим 16, така нека да поблъскаме за точност. Това трудно ще падне сега под 14, така че да и да оздравеем малко. Много бавно се качва здравето. Много бавно. Ако искаме следващия двубой скоро, може да отида да напляскам силвър, да си взема трите точки. Добре, това го закрепихме трайно на 16. Много добре, много добре. Ще потренираме и днеска. Нека да се набираме малко на висилката. Направо на момчето. Осезаемо липсва роля. Осезаемо. Много е неприятно това. Какво правиш? Такъв е живот. Все пак играта е направена с капка носталгия по старото. Онези филми, където екшен героите бяха Жан-Клод Ван Дам и Силвестър Сталон и Шварценегер. Много бързо е. Много бързо е, братчето ни. Хайде да хапнем. Ще пинем едно кафенце или там, ако имаме енергийна напитка, една ще ударим. И ще се върнем отново. И ще потренираме още малко. Още малко. Дали може преди следващия мач, това да го направим на 17 и не вълнуваме. Едно кафенце ще избухаме. Така и така. Добре. Може би ще трябва да напазаруваме. Защото Дин Конг нещо готвача му не струва. Много бавно готвя. Аз много бързо изяждам всичко. Къде искаме? Къде искаме? На въженце ще поскачаме. Хоп. Почти не излизат балончета, което е доста неприятно. Искаме по-така интензивно да излизат, като от тази круша, да речем. Може ли да се върнем на крушата? Много добре. Много добре. Блъскай, приятелю. Блъскай, не спирай да блъскаш. Трябва да станем много добре. За следващия матч. Може би отново ще се побием с пиратите. Не ме е любопитно то какъв е. Майки Брус. Шет. Не мисля, че е по-силен от мене, въпреки че има много интересни пъркове. Нека преди края на деня да отидем да си вземем трите точки. Така. Ела тук, бе. Лигло. Хайде да го набием малко. Да, това е комбинацията за бой. Ето, чупим кости и му нарушаваме точността. Не мисля, че тук точно имаме нужда от нарушаване на точността. Не е много добър джин. Но ми... Пред всяка историята с медальон, за това ще бъде наказан. Сериозно. Така махаме този удар и слагаме този 21. 21. Ударим ли го? Туф, туф. О, да, красота. Тум, тум. И полягва, момче. Полягва. Нормално. Нормално, не сме очаквали нещо друго. Искаме още точки, за да отключим
Нямам си на идея какво ще я да отключвам. Честно да ви кажа, беше преди няколко дена. А, това съм отключил. Защо не ми даде още един слот? Може би, защото... А, е това може би. Беше. Това е добре. Да, да, май баш то си беше, да. Точно това искахме да отключим. Окей. Повече сила. Това също е добро, въпреки че не ми останаха много място за пъркове. Мисля, че две. Едно. Ужас, ужас. Имаме супер много пъркове. Дали не може да махнем някой от тях? Не. Не се махат. Каквото и спечелил, спечелил. Точка по въпроса. Ей, що не така, така ще се оправя. Няма проблеми. Хайде, приятели, ала да поблъскаме още нещо. Какво ще блъскаме? Хайде да потичаме. Явно 16 ще си остане тук днеска. Дано не падне много. Дано. Видим. Добре. Тоест вървим с две крачки напред, една назад. Пак е нещо. Пак е нещо. Е, половинц. Е, така няма да се разбере. Ела тук. Така, блъскаш тук. Тренираме от всичко по-малко. Няма проблем. Няма никакви проблеми. Но това много бавно се качи така. Може би да ходя до салона да пробвам и тамошната круша. А? Това е много любопитно. Дали ако тук блъскам, нека да свърши това и ще го пробвам. Блъскам тук тази круша и отида в салона и блъскам и там тази круша. Дали ще го брои за измама. Хайде ела тук. Добре, ето тук излизат начинати топченца. Нека да отидем до салона и да видим там какво става. Влизаме вътре и блъскаме тази круша. С този ще приказваме. С някой друг може да скаките може да... То само ви дава, че може. Да, едно и също е. Аз така се надявах, че мога тук да изблъскам тази круша, свършвам. Ще изблъскам тази круша, свършвам. Връщам да изблъскам тази круша, ще стане много ясно. Но, за съжаление, нещата не са така, както искаме. Доста неща в живота е така. Но това не означава, че трябва да се обучаем. О, свършим храната. Я да видим с този може ли е приказана. Добре, приказваме някой друг път. Така, отиваме до магазина, тъй като мобилното не остана много храна, да спомням. А постига се ми турмоза в групите си. Така, да има, да има, пари има, така че няма проблеми. Оп, готово. Много скромен магазин, би казал, че е доста добре. Да видим за пицата, дали може да отидем да напляскаме крокодила. Ти си бати човек. Ти си бати човек. Така. Ще хапнем. Може да подремнем, защото само кафета блъскаме. Нека не заприличваме на зомбите, наркомани. Ще хапна една плешка. Агнешка, тъй като обожавам Агнешко. Ще дремна малко. Той ден ще свърши най-вероятно през това време. Но проблеми няма. Само го повтарям, няма проблем, няма проблем. Не е много ясно, че няма проблем. Вчера докато монтираше нещата, имаше проблем. Аха, а сега всичко ти е без проблем. Супер. Прибрал съм се в 1:30. Като цял ден съм работил. Но си заслужаваше, беше забавно. Така. Хапваме тебе. Хапваме една пържолка, един какво става. Всичко е на макс екстра. Влизаме. Почваме да блъскаме пак. Аз се чува дали не мога да отида да... Не, не, лакото. Да взема трите точки от джим. Навид ли си, приятел? Готов си. Добре, хайде. Едно супер мощни удари. Би трябвало да го свалим още първия рунд. Прекъсним атаките. Контузи го трайно. И да си ходим. Няма да го видим цял ден тук в салона. Да блъскаме някаква боксова круша с този тиквиник. Колко пъти ме удари и нито една точка не ме е взел. Това е много зле. Много зле. Добро комбо. Много добро комбо, бих казал.
Така, връщаме се отново вкъщи и влизаме да тренираме. Явно сме много добри, много добри. Отново на тази круша се насочваме. Да видим какви балончета ще излизат. За съжаление, пак са наядени. Малко. Деня, що толкова... А, да, спах и половината ден беше мина. Какво ти да прекараш половината ден сън? Така, ела да блъскаме... Тука. А, така, набирай си, приятелю. Здраво се набирай, че та точност ни трябва. Нямам си на идея до какво ниво да я вдигна. Чува се дали между епизодите да не я вдигна много точността. Тъй като най-вероятно е супер безинтересно да гледаш как някакъв анимационен герой помпи. Един олигофрен обяснява отстрани. Празни приказки. Близко сме до 17. Много сме близко. И в момента, който станем на 17, мисля да участвам в поредния двубой. Кай измори се. Добре, кай да потичаме малко, защото много влезе да става с стамината. Да я вдигнем отново на ниво. Така горе-долу на половината да си стои. Много ще е добре. Даже бих казал прекрасно. Тук от дървото дали има нещо, което няма да ни позволи на стамината да пада повече. Къде може да е? Това не ми харесва. Това не ме вълнува за момента. Може би на пътя на тигъра. Не, това е за точността. Което също е готино. Ето и летящи туклички също ме привличат. И това означава да мина по целия този път. Със сигурност в един момент ще се наложи. Ще се наложи. Е, това с балерината също ми хареса. И под 8. Под 13. Това ме вълнува. Не, това не ме вълнува вече, да. Аз съм много напред с материала. Много напред. Потича още малко. Стига съм гледал глупости. Съм занимавал с тъпизми. Така че, приятели, ако искате, пишете в коментарите. Дали между епизодите да направя, да потренирам за стамина предимно. И когато съм готов вече, да се включа отново. Може да тренирам и да показвам единствено двубоите. Защото все пак това е интересното, нали така? Това е интересното в играта. Деня свършва, почти съм на 17. Искам да го направя 17. На теб ти писна тук. Нека да хапнем малко. И отново ще свърши деня. И пак няма стигна 17. Много трудно се стига това 17. Още нещо. Ще трябва пием една соличка. Да отолим жаждата след толкова много месо. Няма как да не пием малко течности. Обезводняване. Най-вероятно е доста солена храната. Хайде отново на крушата. Добре. Цели балончета. Това е много хубаво. Деня свърши. Добре. 307 на 110. Загубили сме повече точност, отколкото сме изкарали. Така че днес трябва да набаксаме много сериозно. Много сериозно. Цяло се концентрираме върху сините балончета. И... се надявам в края на деня това да е 17 и да отидем да набием няколко пирата. Мислите ли да ни пием отвара? Ела тук, приятел. Да речем за точност. Да, не за точност, а за сила. Това би трябвало да ми даде много сериозен бонус. Оп, хайде още малко. Още малко. Там сме. Браво. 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 Отличник, отличник. Да, може би една отвара за сила. 10 сила на удара и 17 точност. Не мисля, че някой пират ще може да ни се опъни после. Ела да поблъскаме тази гума. Не, тук ела. А, така, тук също е за точност. И идва края на деня. Все още се чуя за тази отвара. Не ми се иска пак да се появи онова тук с бутилката на главата. Много неприятно звучи, но все пак
всички спортисти ползват допинг. Абсолютно всички спортисти. Аха. Сега ще е малко по-дока по отварата. Много по-скъпа отварата. Мене ме вълнува цената. Въпросът е, че тя ми причинява някакви неприятности. Доста сериозни. 9, не е 10, 9 е. Но няма проблеми. Няма проблеми. Нали така? Хайде един. Да спечелим малко слава. Мисля, че съм готов за Майки Брус. Мисля, че съм готов. Ще се сбием малко с тези чукундури. Леле, в сравнение с неговите статсове направо трябва да го премажа. Трябва да го премажа. Имам ли удар, с който той да избегне? Имам го. Така, налагай, приятелю. Оп, пропуск, невероятно приклякане от твоя страна. Много добре, много добре. Енергията ми не мърда почти. Гарирай го още веднъж. Ай, ей, свърши времето. Иначе току-що да прилегне отново. Давай, приятели, не му дай така да те удря. Моля ти си, имаме още толкова много боеве. Не предстоят, че не може да си позволиш така да те удрят. Продължаваме. Искаме се да стигна до четвъртия, да бие и четвъртия всъщност. Този беше по-опасният. Не му давай. Не му давай така телите, моля ти се. Така, блъскай го голямата глава. Пират. Assassin's Creed не играеш, а? Ага, полегни на земята. Той не полягва така, за разлика от тебе. Хайде, удри го, удри го. Не го удари достатъчно силно. Имаме ли този тежкия блок? Да, консумира повече. Но взима повече енергия. Но си сметка на това, имаме нещо, което ни връща енергия. Така ли са бори го вече? Стига толкова, стига се лигави. А, така, браво на те. Една трета от кръвта ми замина почти. Но продължаваме смело напред. Нека да видим какво ще стане. След този двубой ще преценим дали ще продължим нататъка. Може би няма да продължим. Да, като гледам на къде се развиват нещата, е доста опасно да продължим. А така са бориво. Може да организираме парти и така вече ще сме готови за Майки Брус. Който е напълно възможно да ни напляска. Така, падна на земята. Още веднъж. Хайде. За мое най-огромно съжаление няма да продължим нататък. Много малко точки кръв не остана. Може би повече кръв трябва да имаме. Така, добре. Взимаме ги тези точки. Отиваме при Джим. При Силвър. Да вземем тези три точки. И да изберем следващия... Следващия удар ли? Не знам. Да. О, да. Само каква поредица му вкара 54. Не като не е 63, които видях преди малко, но на половината рунд той полегна. Полегна. Случва се, приятелю. Не се притеснявай. Сега какво искахме да вземем? Мисля, че ето това. Или не беше това. Имаше едно такова с стреличка, с светкавичка, но къде ли беше? Не е тук със сигурност. Тук имаме интересни неща. Оу, това е много интересно и е доста силен удар, доста силен удар, който няма да ми струва никаква енергия. Това крадем енергия от опонента си. Може би тук е това, което търся точно със светкавичката. Ето, със стрелкичката. Е, това е много хубаво. Обаче е много, много далече. Много, много далече. Така че... Аз съм много раздвоен какво да взема. Добре, това ще използваме и много скоро, сигурно ще е сега,
Нека да говорим с Дин и да видим колко слава имаме и колко сме близко до Mighty Bruce. Още 400 точки не остават. Даже по-малко от 400, така че ако направим едно парти, нещата ще станат на 6. Нека да дадим няколко глътки енергийна питка. Извинявайте. Така, няколко глътки, направо 7 кутийки си изпихме, така като той те гледа. И ще организираме парти. Продължаваме с партито цяла вечер. Оле, опс, опс. Тупца, тупца. Някакво странно парти, където аз ръкомахам под един диско глобус. Готово. Готови сме за Mighty Bruce, мили хора. Готови сме за Mighty Bruce. Много ме притеснява. Много ме притеснява. Какъв е шанса да го бия? Е въпрос. Не бих казал, че е огромен. Да. Нека да отскочим до китайския квартал. Ще си направим една бърза акупунктура да оздравеем напълно. И ще се... Да. И ще се насочим към Mighty Bruce. Да става, какво ще става? Какво толкова му се обърка? Играе. Все едно на място отивам да си бие и ще ми щупят носа. 17. Искаме 17 тук. Определено искаме 17. Кога е паднало, въобще не съм разбрал. А, по време на партито, да. Така са, с партито. Защо ми падна толкова много енергията? Явно от партито енергията пада по-бързичко. Тренираме до края на деня. И отиваме да се бием с Mighty Bruce. Bruce Willis ли? Съмнява, че е Брус Ли. Така. Отиваме и Брус Ли, приятелю, толкова да те уважавам, сега ще трябва да си бия срещу тебе. Добре. Нека да използваме ударите, които имаме. Оп, оп, каква е нижа. Обаче аз го ударя много силно. Оп, кръчетата. Слаб му удара, за мое най-голямо щастие. Малко му е кръвта. Точен е. Но енергията му свършва много бързо. О, много е бърз. Много е бърз. Много е бърз. Ох, заболя. Хайде, хайде. Така. Съжалявам, приятел. Много съжалявам. Както вече казах, супер много те уважавам. И като човек, и като боец. От филмите поне, за съжаление, те познавам лично. Но трябва да те победя. Трябва да те победя, за да стигна и до смъртта за баща си. На онзи със светещото червено око. Налага, но е слабичък. Явно е слабичък. Сериозна сума. Много сериозна сума. И се изкачваме нагоре по стълбичката. За Хък Хоган още 400 бройки. И може би ако организирам още едно парти, ще е готов. Съм там. Почти. Я да видим стацовите на Хък Хоган. На трето място, вече с трето място се бия. Леля, какъв удар има. То не трябва да ме докосва, за щастие не е точен. И мисля, че много, почти веднага мога да се насоча към него. Но е хубаво да потренирам още малко, преди това. И да побия малко пирати. Нали? Шамарянето на пирати е много забавно. Не мисля, че ще мина цялата редичка, но... Така, мили приятели, ако ви харесва епизода, дигнете палче, за да знам и ще се видим отново следващия път. Мерси за гледането.